Весела Коледа и честита Нова година! Всички да сме живи и здрави, целият екип на ФН-ТВ, всички колеги, всички приятели, въобще цяла България да е жива и здрава през цялата 2013 година и много се усмихвайте! Весела Коледа и честита Нова година на целия екип на ФН-ТВ, на всички наши почитатели и на всички мои колеги. Пожелавам ви здраве, много успех, много поводи за щастие и една късметлийска 2013 година. На здраве, да бъдем живи и здрави! Весела Коледа, честита Нова година! Искам да ви пожелая много здраве, много щастие, много любов, пари и благополучие! Весела Коледа и щастлива Нова година, приятели! Обичайте се, бъдете здрави и се забавлявайте с музиката на ФН-ТВ. Весела Коледа и честита Нова година! Да сте ни живи и здрави! Весела Коледа и щастлива Нова година на всички наши зрители! Обичайте ни, защото ние много ви обичаме. Подарявайте ни любовта си, така както сте ни я подарявали винаги, а ние ще ви подаряваме само усмивки и хубави емоции от екрана на ФН-ТВ. Весела Коледа и щастлива Нова година! Какво да ви пожелая? Това, което ви пожелах миналата година. Много здраве, много семейен уют и весело да си изкарате всички празници. Дано новата година да бъде малко по-добра от предната. Здравейте, малки, големи и още по-големи фенове на ФН-ТВ! Аз ви пожелавам най-хубавите подаръци, най-мечтаните подаръци, най-добре подредената трапеза и най-близките хора около вас на тези празници. Весели празници, обичайте се и се целувайте повече! Нека отворим сърцата си за повече любов, а и за малките чудеса, които ще ни направят по-добри, по-обичащи и по-обичани. Нека новата 2013 година бъде за нас една благодатна, мъдра и успешна година. Да сме здрави и щастливи! Весела Коледа и щастлива Нова година! Весела Коледа и щастлива Нова година на всички зрители на ФН-ТВ! Бъдете живи, здрави, усмихнати и само положителни емоции през новата година! Весела Коледа и щастлива Нова година, приятели! Желая на вас и на вашите близки хора много здраве, щастие, любов и разбира се, още много хубави емоции с музиката на ФН-ТВ. Весела Коледа и щастлива Нова година на всички зрители на ФН-ТВ! Пожелаваме през 2013 да са много щастливи, обичани и каквото си пожелават да им се сбъдне. Желая ви здраве, защото това е най-важното в живота. Любов, защото без това не можем. И много късмет във всяко едно ваше начинание. Весела Коледа и честита Нова 2013 година! Една Коледа за много желания, една Нова година за много мечти, една цяла година за много успехи. Весела и щастлива Нова година! Нека през коледната нощ и през новата 2013 година животът ви да бъде букет от рози, вързан с панделката на любовта, хвърлен в морето от щастие и поднесен от великодушната съдба. От мен, Дения Пенчева, весели празници! Коледното настроение не може да се купи. Коледата е вътре в нас. Да сме с най-любимите си хора и най-близки. И веднъж годишно да не мислим за проблеми, да се обичаме и да се подкрепяме един друг. Желая на вас една хубава, сърдечна и щастлива Коледа. Да са пълни домовете и сърцата ви. Желая ви весела и щастлива Нова година. И не забравяйте, че по-хубава от коледната украса усмивката няма. Пожелавам на всички зрители на ФН-ТВ любов, която да изпълва сърцето. Приятели, за да има на кой да се доверим. Здраве, за да можем да бъдем истински щастливи. Нека новата 2013 година е начало на един по-хубав живот, изпълнен с много усмивки, щастие и радост. Весела Коледа и честита Нова година! Честита Коледа и щастлива Нова 2013 година! Пожелавам ви преди всичко здраве, защото здравето е най-важното, щастието да ви съпътства, много късмет, сбъднати мечти и много положителни емоции през новата 2013 година.